Ново в менюто. Какво е и колко струва празен стол? Здравейте в четвъртък. Ето и още от деня. Пътища убийци. Кое е най-опасното трасе в България? Отговорът на живо. Ще останат ли линейките в страната без радиовръзка? Най-лошото, което може да се случи, което касае изцяло работата на колегите в Центъра за спешна медицинска помощ, е да пишат на хартия адреси. Измамници отмъкнаха и златните зъби на възрастни хора. Я ги бе свалил на жената от устата, защото преих протеза. Сега не има какво да стане. Клон падна върху бебешка количка в Кърджалия, в София. Общината са спешни мерки след падналите дървета. Повече разказваме в новините. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Започваме с новина от последните минути за спасителна акция на Витоша. Парапланерист е паднал в района на връх Ярловски Купен. След това е спасен с хеликоптер. Машината кацна на площадката на болница Света Ана. С още информация включваме сега. Велина Сашева, какво точно се е случило? Какво разбра Велина? Здравейте от площадката на окръжна болница, където кацна хеликоптера с пострадалия парапланерист. Това, което знаем за неговото състояние, е, че той е стабилизиран. В момента минава на скенер, контактен е. Около 17 часа екипа на застрахователя, към който той е бил осигурен, и планинската спасителна служба са получили сигнал, че неговия парапланер е паднал. Сигнала са подали негови колеги, които са видели, че изчезва от хоризонта. Веднага е бил изпратен екип, който заедно с лебедка заради труднодостъпната местност му е помогнал, за да го докарат до болницата. И цялата операция спасителна е протекла около 40 минути. На много труден терен беше, на 6000 фита височина, зад Черни връх. Беше паднал на един стръмен склон. И до този терен с хеликоптера се стига само по въздуха, в смисъл такъв, че ние хеликоптера не можеше да кацнем до него. Ние пуснахме нашия спасител с лебедка с въже. Човекът беше с травма на гърба, за щастие с сетивност в крайниците, макар че ми каза, че ръцете му изтръпват. Изключително така силна болка чувстваше при преместване. Според данни на парамедиците, това е третия, четвърти подобен случай за последната година и половина. Те съветват хората с по-екстремни хобита да не ходят сами в планината. Благодарим. И като виждаме колко е важна и наземната, и въздушната спешна помощ, да кажем, че спират поддръжката на комуникационната система на спешната помощ, а това включва радиовръзките, GPS, проследяването на линейките, както и записите на разговорите. Ще се стигне ли до закъснение на екипите и хаос в организацията на работа? Марина Малашева по тази тема. Добър вечер. Добър вечер и от мен. Това е писмото, с което консорциумът Телелинк уведомява властите, че спира поетапно поддръжката на системата на спешна помощ. Мотивите са, че договорът с Здравното министерство е изтекал още на 22 юли и от тогава до сега системата се обслужва за сметка на фирмите, които влизат в този консорциум, а те са три. От своя страна, здравните власти уверяват, че пациентите нямат повод за притеснение и всеки, който се нуждае от незабавна медицинска помощ, ще я получи. През юли 2014 консорциумът Телелинк се заема с поддръжката на комуникациите в спешната помощ. Тригодишният договор обаче изтекал, а обявяването на нова обществена поръчка се забавило. Преговаряхме с тези фирми, поддържащи системата на бърза помощ, да продължат да поддържат нашата система и през периода, докато стане факт обществената поръчка и спечели ли я, поеме своите функции. За съжаление, не можахме да постигнем никакво разбирателство с тях. Предложението на Телелинк било да се подпише анекс към договора. От министерството отказали, защото е нарушение на закона. Така, след като двете страни не успяват да си стиснат ръцете, консорциумът изпраща писмо, в което се казва, че безвъзмезната дейност спира. Нищо особено няма да се случи. Нищо особено какво значи? Системата на бърза помощ ще функционира. Всеки един човек, който има нужда от спешна медицинска помощ, ще я получи. В абсолютно същия времеви диапазон и с абсолютно същото качество.
Здравните власти гарантираха, че линейките няма да закъсняват. Уверенията дали шефовете на спешни центрове в страната, сред тях и този на София. Гражданите по никакъв начин няма да разберат дали функционира тя или не функционира. Тази система няма никакво отношение към предаване и приемане на сигнала. Пациентите нямало да бъдат ощетени, но за служителите на спешна помощ се очертавала бумащина. Най-лошото, което може да се случи, е да пишат на хартия адреси, както се е случило. Това, разбира се, е връщане назад в технологичното развитие, но това ще бъде временно. А временно означава поне до октомври. Който и да е новият изпълнител, обаче той ще получава с милион по-малко от досегашния, похвалиха се от Здравното министерство. За новините на Нова, Марина Малашева. Сега за пътищата. Кресненското дефиле е най-опасният път у нас. Това твърдят представители на 15 неправителствени организации. Заедно с пътя Русе-Бяла, именно дефилето е мястото, където всяка година, знаете, загиват десетки хора. Затова организациите започнаха петиция с искане строежът на магистрала Струма през дефилето да започне веднага. Възможно ли е това наистина да се случи? Екатерина Николова, здравей, Катя! Здравейте, намирам се в Кресненското дефиле. Може би това е пътя, който е най-натоварен през това време на годината. За съжаление, тази 15-километрова отсечка е и най-черната. Само през последните 4 години тук катастрофите са 270, а убитите хора са 25. Ето защо никой не оспорва факта, че от тук в района трябва да премине магистрала Струма. Големият спор обаче е по какъв начин и откъде точно да премине. Знаете, основният идеен проект, който наскоро отново така разбуни духовете, е движението да се раздели в едната посока. Посока Гърция да минава тук през стария път през дефилето, а в обратна посока от Гърция към България да се изгради ново трасе, което да преминава горе през планината. Подробности по тази тема работихме с колегата Николай Василковски. 8 май тази година. Поредният кошмар в дефилето и поредните два живота останали по опасните завои. Карах насреща и се ударихме. Сигурно е заспал човека. Това се случва почти всеки ден по най-опасния автомобилен път у нас. Истината е, че тази касапница продължава. Затова коалиция от няколко нестопански организации настояват строежът на магистрала Струма в този участък да започне веднага. Няма такова друго място, където да има на 15 км трасе такава концентрация на катастрофи. От предлаганите няколко варианта за правителството най-подходящ е онзи, който разделя трафика на две. По сегашния път през дефилето и високо в планината. При този вариант, според регионалния министър Николай Нанков, биоразнообразието в района щяло да получи най-добра защита. Изграждаме необходимата екологична инфраструктура, която защити абсолютно всички биологични видове, било то мрежови съоръжения, тунели, надлези и така нататък за животни споменавам. Най-скъпият от предлаганите варианти е изграждането на тунел за над 3 милиарда лева. Избраното на този етап разделяне на трафика е 4 пъти по-евтино, изчисли министър Нанков. На този етап обаче консенсус за проекта няма. Местната общност не желая разделяне на трафика, защото хората няма да имат лесен достъп до имотите си. Кой ви пречи да направите отговор двете пъти? Срещу проекта са и екологичните организации. Според тях предложеният вариант няма да намали жертвите в участъка. Напротив, ще създаде тапа, в която ще умират повече хора. Така или иначе, дебатите по темата ще продължат на 11 септември в Симитли, когато там ще се присъединят и еколози. А днес организации екологични излязоха с позиция, в която обявиха, че са за изграждането на магистрала Струма, но са против тя да преминава през Кресненското дефиле. Сега ще цитирам мнението на природозащитника Андрей Ковачев, който казва, че човешкият живот не може да бъде по-евтин от цената на строителството на една магистрала. Това се казва в позицията му. Човешкият живот наистина няма цена. Екатерина Николова, благодарим ти за тази информация. И започна дългоочакваната реконструкция на още един опасен път. Това е отсечката между Пловдив и Асеновград. Реконструкцията включва пълна промяна на пътя, на който за последните 5 години станаха над 400 катастрофи, с стотици ранени, десетки убити. 10-километровата отсечка ще стане като магистрала. Пътните платна ще се удвоят. Ще има две кръгови кръстовища, както и подлез.
Другите теми днес все още няма следа от рецидивиста, който избяга от Старозагорския затвор. Петър Попов, известен с прякора Папиша, е обявен за общо държавно издирване. Той е излежавал 18 годишна присъда за въоръжени грабежи, а до излизането му от затвора са оставали едва година и 9 месеца. Попов е работил като магазинер извън затвора и не се е прибрал след края на работния ден. Да те ограбят, докато спиш. Крадци обраха семейството на футболната легенда Николай Илиев в Свети Влас. Обирът е станал, докато цялото му семейство спяло, а в къщата били дори внуците му. Десислава Георгиева и Цеца Алексова разказват. 26 юли, Свети Влас. Бившият футболист Николай Илиев е на почивка с семейството си и всички спят след обеден сън. Крадец влиза в къщата и задига неговата чанта с документи и пари, както и портмонетата на дъщерите му. Нещо, което най-много ме притеснява, че не това, че е навлезал в моето пространство, а това, че е навлезал в пространство на децата ми. Качва се на втория етаж, там където са внуците, по стаите, там където спът. Вие си представете, ако този бандит е другиран. И ако реши вместо да краде, да направи нещо друго, да отмъкне децата, да отвлече децата, и колко още много неща може да се направи. Само от началото на годината в цялата страна МВР регистрира близо 4300 домови кражби. Една шеста от тях са по морето. Статистиката, която говорихме за бутерските времена, и вие го казвахте, журналистите, пишехте го, показах ви статистиката. Въобще не е такава. Тенденцията е пъти по-малка в момента от преди години. Продължаваме и настояваме да има все по-малко такива случаи. И един да има, трябва да се борим с него и ние го правим. Крадецът обрал Николай Илиев и семейството му е заловен седмица след обира. Той се казва Александър Тошков и е на 20 години от град София. Осъждан е многократно за други кражби, като включително е изтърпявал ефективно наказание лишаване от свобода. Крадецът вече е на свобода срещу подписка. Не се взимат никакви мерки срещу тези бандити. Наблюдаващият прокурор е преценил да вземе тази мярка за неотклонение, за да може да събере допълнителни доказателства в подкрепа на обвинението и такива действително са събрани. Направила самопризнание пред съдия. За подозреният разказвал, че с част от парите си купил кола и я продал. Затова вече има обвинение и за пране на пари. Знае си, че няма закони в България или ако има закони, те още не се спазват. Законът тук все пак ще бъде спазен. Мъжът обрал Илиев ще влезе в затвора поне за 10 месеца. Причината има условна присъда. Пак за кражба. Поредната жертва на обир към плановете на МВР да се пребори с престъпността. Над 1000 полицаи от големите градове ще бъдат преразпределени по проблемните села и малки населени места. Освен това, от началото на годината са назначени близо 800 полицаи и над 200 пожарникари. И още от приоритетите на Вътрешното министерство в фокуса на работата ще е охраната на границата ни. До края на 2018 година България ще усвои 160 милиона евро именно за границата и за справяне с бежанския натиск. До момента сме усвоили около 35% от тази сума. Важен приоритет, разбира се, остава и пътната безопасност. Нови камери, 15 стационарни, 28 преносими радара ще бъдат закупени. Готвят се обществени поръчки за още камери, както и за ремонт на наличните. Приоритет на полицията са и телефонните измами. Но за тях специално след малко в новините. А сега санкционират заведението в Созопол, поискало от клиенти по 20 лева за празен стол. Това обяви в ефира на Нова председателят на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов. Според собственика на заведението обаче, таксата празен стол била изключение. Може ли ресторантът да бъде изцяло затворен? Глория Николова следи този случай. Здравей, Глория! Здравейте! В разгара на летния сезон една касова бележка предизвика вълна от коментари в социалните мрежи. Дали става въпрос за нелоялна търговска практика и съществува ли нов вид такса, резервиран, но празен стол, вижте във видеото. Всичко започва с публикуването в интернет на тази касова бележка, на която пише «Такса – празен стол». Според жената публикувала снимката, резервацията е била за 10 човека, дошли 6. За останалите празни места от заведението им поискали по 20 лева. Един празен стол, два, три стола, четири празни стола. Всеки от тях може да струва 20 лева. Какво означава такса – празен стол? Ние имаме такса стол, която не ползваме. Това не е такса стол, това е случай единичен, който е породен от чрезвичайно агресивно поведение. Сервитьорът ми отказа да обслужва тези гости. Нали, ние не си делим гостите на
млади, зрели. Защо? Какво го е провокирал? Какво може да провокира един сервитьор да се държи? Арогантно отношение. Клиентите подали сигнал, отказаха да застанат пред камера, но дадоха писмено обяснение. Обвиненията в агресивно поведение са взаимни. Ние правим бизнес. Ако го правихме по този начин, нямаше да правим бизнес. В менюто обаче цена за резервиран стол няма. Това са установили проверяващи от Комисията за защита на потребителите. Санкции ще има и административна по закона за туризма, за това, че без да е отразено в менюто, се начислява такава услуга и тя се представя в касов бон. Проверки започнаха и от Министерството на туризма. За мен е учудващо и като потребител, и като министър, как може да се начислява такса празен стол. Ние ще бъдем безкомпромисни към всяко едно нарушение, независимо дали то се случва за първи път, а особено ако се случва поредица от няколко пъти, със сигурност ще приемаме и крайни мярки, свързани с преустановяване на дейността за съответните заведения. И уважавам труда на моите колеги и по никакъв начин не бих допуснал лоши отношения. Разбираме какво е. Какво значи туризъм? Отдавна се трудим в автобранш и какво значи имиджа на туризма. Моментната проверка показва, че до плащане на 80 лева за празни места не се е стигнало. От Националната агенция по приходите в Бургас ни уведомиха, че нарушения няма, тъй като към публикуваната бележка в интернет има издаден касов бон. А какви ще бъдат останалите санкции за такса празен стол, предстои да разберем. Глория Николова за фрапиращата сметка в Созопол. Ние оставаме на морето. Със санкции за безстопанственост на собствениците на частни имоти зад плаж Корал. Изненадваща проверка на министъра на туризма Николина Ангелкова на един от трите плажа за природосъобразен туризъм установи, че има каравани, разположени в терена на частна фирма, монтирани са и тоалетни. Незаконно се използват електроенергия и вода. Според министър Ангелкова, това доказва за пореден път необходимостта от ясен регламент къде може да се къмпингува в България. Идеята е с промени в закона за туризма да се облекчи режимът за изграждане на къмпинги, но те да бъдат с необходимата инфраструктура и с хигиенно-санитарни условия. Над 500 работници от военния завод Дунарит блокираха движението пред граничния пункт Дунав мост в Русе. Те се събраха на мирен протест. Срещу започналата процедура за отнемане на лиценза на предприятието ще се стигне ли до закриване? Наталия Йорданова разказва. Съдбата на стотици семейства в Русенско зависи от работата на военния завод. Отнемането на лицензите може да остави над 1300 души без работа. Затова те се вдигнаха в защита на предприятието. Защото искаме да запазим работните си места, да се борим за децата си и за семействата си, да си изкарваме прехраната по честен начин. Това означава за мене, това означава 30 години от живота ми. Съм работила 31 години в това предприятие. Разследване на спецпрокуратурата срещу изпълнителния директор Кръстю Кръстев е причина МВР да започне процедура за отнемане разрешителните на Дунарит. Днес обаче той подаде оставка. Като обвиняем няма право да бъде директор и заради това се отнемат лицензите за работа, транспорт и съхранение на специална продукция. За да се срещне с протестиращите, в Русе пристигна министърът на икономиката Емил Караниколов. Той увери, че застава зад работниците и успокои, че лицензите няма да бъдат отнети. Ще бъде създаден междуведомствен съвет за военно-промишления комплекс, в който освен представители на правителството, ще са и представители на бранша, за да може да се събираме всеки месец. Това е нещо като Националния икономическия съвет, ще бъде, който всеки месец заседава в Министерство на икономиката. Там ще се поставят проблемите на военно-промишления комплекс и ще ги решаваме по най-бързия начин. За новините на Нова, Наталия Йорданова. Последни данни за работните заплати в страната и по-скоро става въпрос за спад на средната работна заплата през последните 3 месеца. Това показва данни за брутните доходи на националната статистика. Средното за страната месечно възнаграждение е било 1060 лева през април. През юни спада до 1027. Ако сравним обаче с първите 3 месеца на годината, статистиката говори за по-високи доходи с 3,4%. Най-доходоносните професии са в областта на разпространението на информация и далеко съобщенията, където средната заплата е над 2000 лева. На второ място са финансите, следвани от енергетиката. Най-ниско платени са хотелиерство, строителство, образованието и културата с средни брутни заплати под 1000 лева. Без президентско вето на промените в закона за съдебната власт, това става ясно от утрешния брой на Държавен вестник. За вето на закона настояваха неправителствени организации и партии извън парламента. Промените позволяват кариерен бонус за членовете на Висшия съдебен съвет, когато мандатът им изтече, те ще могат и да избират на каква позиция в съдебната система да се връщат.
Сега за телефонните измами. Все по-брутални. Възрастни хора от Монтана дали на измамниците дори и златните си зъби. Полицията установила 4 души, които участват в схемата. Само за 2 месеца и само в Монтана те взели от жертвите си 52 000 лева. А за първите 6 месеца на годината общо са регистрирани 460 ало измами, едва 93 от тях са разкрити. По познатата АО схема за измама се хвана и 89-годишният Цветан от Монтана. Заблудили го, че помага на криминална полиция за разкриването на престъпник. Да не дадеш малко пари и да не дадеш, ако имаш у тебе злато, нали? Злато няма, но се сетил, че има златни зъби на жена му. Я и бе свалил на жената от устата, защото правих протеза. Но Цветан бил сигурен, че помага на полицията. Оставил пред вратата си последните спестявания от 950 лева и 30 грама 22 каратови златни мостове от устата на жена му. Я всеки месец по 50 лева взимам и ги слагам в едно големо портмоне. И тук стоят. Сега няма какво да слагам. Полицията установила кой е взел парите на 89-годишния Цветан и на още 3 души от Монтана. Това са лицата, които ние наричаме мулета. Това са две, така да го наречем, групи, независими една от друга. Тези хора не са и задържани, въпреки че са установени. Търси се човекът, измислил измамата. До момента все още не сме стигнали до лицата, които са въвели в заблуждение пострадалите по телефона. Аз лично не мога така да промея как толкова хора се, да използвам този жаргон, връзват. Как успяват да повярват на тези измамници? Даже се говорихме с колегите, да ги издириме, те да ги вземе на работа тук. Що му успяват така психологически да убедят възрастни хора, хора с опит, мъдри хора, те не са на 20 години, да си дадат парите. А Цветан и съпругата му вече са изгубили надежда. Не вярвам, защото така законите са такива, че не са като преди как са били. За новините на Нова от Монтана, Биляна Борисова. И отново, 4-месечно бебе пострада след като изсъхна оклон от дърво, паднал върху количката му. Инцидентът е станал вчера в Кърджалийския парк Простор. Количката е понесла основната част от тежестта на клона, а бебето не е ранено сериозно. От болницата в града съобщиха за Нова, че то е било с охлузване по едното краче. От общинското предприятие, отговорно за озеленяването, коментираха, че редовно премахват изсъхналите клони и отново са извършили проверка в този район на парк. Тук има стари дървета, които са много стари. И би трябвало общината да свърши работата, но не си ги върши. Защото тук играят цял ден деца. И нещо чудно, някой клон да се изсипи върху някое дете. Както виждате, тук тези дървета не са кастрени абсолютно никога, откакто са дървета. А последното ни кастране беше преди 2 седмици, когато специално на парк Простор. А в момента установихме, че на централния партер на парк Простор няма опасни клони. Има в по-вътрешните части. Има и сухи дървета, които ще бъдат премахнати в рамките на нормалното време от една седмица, за да си направят организацията на работа, поддържащата фирма. И в София спешни мерки след серията инциденти с паднали дървета и клони. Снощи мъж загина от паднал клон в частен имот. За обезопасяването на дърветата на общинска и частна територия. Ивета Шилигарова. Около 1100 сухи дървета се режат годишно в София. След поредицата инциденти, резидбата е засилена. Всички екипи на Зелена система са по улиците в столицата. Дирекция Зелена система е длъжна да наблюдава приоритетно по улици, по булеварди, около училища и детски градини, но сами разбирате, че да се наблюдават едновременно всички дървета е трудно. Затова от столичната община молят за помощ. Наистина гражданите, които забележат изсъхнали или болни дървета, да сигнализират веднага, това ще ни помогне, за да можем да реагираме още по-бързо. Кои дървета са опасни, това решават еколозите. После започва рязането. А ако в двора на частен имот има опасно дърво, редът е същият. Отново първо се обръщаме към общината и тогава включваме резачките. Всеки собственик е длъжен да стопанисва дърветата в своя имот. Да подаде заявление, след което от районния кмет ще му бъде издадено разрешение с предприемане на съответните манипулации, след което той трябва да намери фирма и да възложи тази манипулация. До края на август резачките ще заработят и в Борисовата градина, а маркирането на сухите дървета ще се прави публично.
да видят, за да се убедят, че всички спекулации, които бяха направени миналата година за готвена поголовна сеч в Борисовата градина, не отговарят на истината, а ни забавиха и ни попречиха наистина да почнем да работим, защото това е важно както за безопасността на хората, така и за грижата за самата гора в Борисовата градина. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Една новина от Враца. Шефът на полицията в града е отстранен. Старши комисар Димитър Газибарски е освободен, след като проверка е установила незадоволително състояние на управлението на областната дирекция. От МВР съобщават, че преместването му в друго населено място нямало връзка с уволнението на полицая, разпространил видеозаписа, в който директора на охраната Файц Козлодуй се държи неуважително със служители на реда. Той беше освободен след дисциплинарно производство. Двоетажен автобус се заби в сграда в Лондон. Кадри от катастрофата след секунди. Очаквайте и още. Изпити в детската градина. Най-малките ще преминават през задължителен тест, който трябва да определи има ли риск в бъдеще да развият обучителни затруднения. Екстремна акция на екоактивисти от Greenpeace на Аспаруховия мост във Варна. Само в новините на Нова. Изпити в детската градина. Най-малките ще държат задължителен тест, за да се провери, ще имат ли в бъдеще трудности в своето обучение. Идеята е част от промените в наредбата за приобщаващо образование. Ивомира Пехливанова по темата сега. Добър вечер. Учениците със специални образователни потребности у нас са над 16 000. Те получават подкрепа в училище с помощта на ресурсни учители и допълнително обучение, според нуждите. Новата идея на Образователното министерство е децата с дефицити да бъдат разпознавани още докато са в детската градина. За целта ще бъде прилаган специално разработен скрининг тест, докато децата са на възраст между 3 и 3,5 години. За да разпознаеш дете със специални образователни потребности, трябва да си много наблюдателен, казва младата детска учителка БГЕ. Няколко забележи нещо нетипично в детето, в поведението му, което се различава от останалите деца. Признак е и трудното запомнене на песнички и стихотворения. Има деца, които са малко по-разсеяни и не са концентрирани изцяло върху това, което правят. По-бавно запомнят, по-бавно усвояват нещата. Но дори и това не означава, че детето е в риск да развие образователни дефицити в бъдеще. Според Образователното ведомство, най-сигурният начин за проверка е чрез нов скрининг тест, разработен от учени от БАН. През него ще преминават навършилите 3 години. Смятаме, че това е периода, в който можем да установим най-напред възникналите предпоставки за значителни трудности. От няколко години в тази детска градина работят с подобни тестове. Децата групират плодове и зеленчуци, разпознават еднакви геометрични фигури и предмети от бита. Често обаче директорът среща съпротивата на родителите. Да се убедят родителите да позволят да се направи ранна диагностика на децата. Никак не е лесно да се съобщи тогава, когато има някакъв проблем. От Образователното министерство обещаха подкрепа. Предвиждаме в детските градини и училищата през следващата учебна година да влезнат повече психолози и педагогически съветници, точно за да могат да осъществяват по-пряка връзка с родителите. Предстои обучението на 1500 учители за това как да прилагат теста. Ако резултатите от него са положителни, детето трябва да започне работа с ресурсен учител. Техният брой също ще бъде увеличен. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Недостиг на гвардейци. Представителната гвардейска рота обяви 30 свободни позиции, а кандидатите за сега са по-малко от 10. Защо все по-малко младежи се обръщат към военната служба? Данаил Глишев по темата. Гвардейци в България има от далечната 1879 година. Това прави в видоизменен вид частта им едно от най-старите военни подразделения у нас. Да ви представим полевата униформа на офицера от лейб-гвардейския на негово величество Конен полк от 1936 година. Тогава това не е било само работа, но дълг и привилегия. Станислав е сержант при гвардейците и служи вече 13 години. Доста са така трудоемки нещата. Все пак работата не е свързана с доста физически и психически натоварвания. Сержантът се гордее с това, че служи в представителната част на българската армия. Радват се хората, учудват се. Има хора даже, които не знаят в крайна сметка с какво се занимаваме, какви сме и така нататък. Но повечето хора смисъл разпознават ни, като кажем какви сме. Браво, поздравяват ни. Но за да станеш гвардеец не стига само призвание. Трябва да бъдеш и избран. И не най-важното необходимо условие е ръста над 1,75 см. На конкурсите през 2014 година имаше около
трима желаещи за едно вакантно място. Само 3 години по-късно ситуацията е още по-тежка. Първоначалният срок на службата за гвардейците е 3 години. Началната заплата 608 лева. И това не привлича хората. Тази година отидахме на един желаещ за около 3 вакантни места, което от една страна възпрепятства попълването, от друга страна не позволява да се извърши качествен подбор. Цялата ни армия по различни данни не достигат от 5 до 8 хиляди военнослужащи. За новините на Нова, Данаил Глишев. Северна Корея ще е готова с плановете за удар срещу Съединените щати до няколко дни. Това каза високопоставен генерал от армията на комунистическата страна. 4 балистични ракети ще ли да бъдат готови за атака срещу американския остров Гуам? Тежката дума за изстрелването щял да има лидера Ким Чен Ун. Междувременно държавният секретар на Съединените щати отиде на остров Гуам, за да увери, че няма причина за тревога. Двуетажен автобус катастрофира в Лондон. На борда се возили пътници, някои от които са ранени. Причините за катастрофата не са ясни. Шофьорът е пострадал сериозно и е настанен в болница, а двама пътници се оказали заклещени на горното ниво на автобуса. Цели 5 часа пожарникарите се опитвали да ги освободят от смачканата кола, а през цялото време движението останало спряло. Второ бедствие в Китай само за 48 часа. Огромно свлачище този път затрупа десетки в провинция Сачуан, която пък беше ударена вчера и от мощно земетресение. Потвърдена е смъртта на 23 души, но много други са в неизвестност. Земната маса е разрушила общо 71 къщи. За сега изглежда, че свлачището не е предизвикано от земетресението или пък от вторични трусове. В Сачуан лятото е период на обилни валежи. Подобни инциденти не са рядкост. А ще има ли международна ЖП линия между София и Скопие? Въпросът отново беше повдигнат след подписания договор за добросъседство между двете държави. Въпреки обещанията на политиците от двете страни, хората от пограничните райони остават скептични заради дългогодишното отлагане на изграждане на връзката. Подписването на договора за добросъседство между България и Македония събуди стари надежди в жителите в пограничните райони. Най-накрая да се построи ЖП връзка София-Скопие, част от коридор номер 8. Чакаме, искаме да се пусне, за да има работни места, да имаме достъп с Македония, да имаме превоз и така. Защото много хора тук сме безработни, тайно безработни, само се подписваме и работим 14 дни за 47 лева към кметството. За коридор номер 8, аз откакто помним, се има надежда да се построи. Преди години също имаше такова настроение в тук направлението по коридор 8 да се построи. Беше направена така голем ремонт на ЖП гарата, беше направена нова тук митница и завършена. Обаче имаше известен период, в който по каква причина не продължи строителството. И ми се струва, че това е една голема надежда, неосъществена от години. За първи път за ЖП връзка между Македония и България се заговаря през 1910 година. Съвпадение или не, отново на Илинден. Тогава в Гюешево започва изграждането на ЖП гарата. Втората най-голяма след Софийската. Преди години празнувахме 100 години на гарата, вече са 117, защото открита на 2 август Илинден тогава. И с народно веселие посрещнат първия влак. От тогава очакванията са много да стане международна гара. Започва и изграждането на тунел между двете държави, но скоро спира. През годините няколко български и македонски правителства съживяват темата, но само на думи. Влакът продължава да върви само от София до Гюешево. С 20 км в час за 4 часа. Тук всички го очакват. Значи това са поколения наред се предава и очакват тази връзка да се случи. Ама дали ще стане или няма, това се не знае. Сега подписаха договор, ама тия са малко менте, македонците. Според договора, българската част от коридор номер 8 ще е готова до 10 години. За новините на Нова, Екатерина Николова. Екстремна акция на екоактивисти на Greenpeace във Варна. 16-те алпинисти спуснаха огромен транспарант от Аспарховия мост.
Още в първите часове от пристигането на прочутия ветроход на организацията Rainbow Warrior, защитниците на природата успяха да привлекат внимание към кампанията «Свободни от пластмаса». Единствено екип на Нова беше допуснат до акцията, пазена в тайна от властите и полицията до последния възможен момент. От борда на прочутия ветроход във Варна, разказва Искра Урумова. Здравейте от мостика на Война на дъгата. Ветроходът Войн на Greenpeace, който пристигна във Варна, аз имам честа да стоя в мястото на капитана. Капитанът на този кораб е жена, а екоактивистите успяха да изненадат всички в града още с пристигането си. Направиха една много екстремна и смела акция, с която да привлекат вниманието към своята кауза – свободни от пластмаса. Разказваме за това с оператора Юлиан Неделчев. Катерачи от 11 страни на Европа успяха през нощта незабелязано да разположат оборудване и огромен транспарант под Аспарухов мост. Пристигаме в основите на моста рано сутринта. Подготовката за атрактивната акция на екоактивистите тече през цялата нощ. Взети са и мерки за безопасност. Има предупредителна лента, а всеки минаващ под моста трябва да сложи каска. Спускането на транспаранта изисква часове усилия и специални умения. 50 метра широк и 15 метра дълъг. Всички рискуват да бъдат арестувани заради специфичното място и заради опасността. Тук сме, за да покажем на всички, че пластмасата не е безобидна, въпреки че е превзела нашия живот. Ежедневно пием и ядем от пластмаса. Тя е опасна не само за нашето здраве, тя е опасна и за всички живи същества, особено тези, които живеят в морето. Затова организациите Greenpeace и за Земята са предприели това плаване. По последни данни, ежедневно във водите на Черно море попадат около 3 тона пластмасови отпадъци, а в Световния океан общо 15 тона. Посланието остана на моста около час. Имаше и полицейска проверка. В същото време ветроходът на Greenpeace, Rainbow Warrior, се готви за престоя си във Варна. Екипажът се ръководи от жена, Хейти Гинън. А това е първото и плаване с Войнът на дъгата като негов капитан. Корабът е построен през 2011 година и аз съм тук от началото. Това е 13-то ми плаване с този кораб. По време на плаването, екоактивистите от ветрохода на Greenpeace правят мониторинг на натрупаните отпадъци в Черно море. Прочутият кораб на Greenpeace остава във Варна и през уикенда, когато всички ще могат да дойдат тук и сами да се докоснат до него. Искра Румова от неговият борт. Благодарим. А сега си представете надуваемо пиле, което прилича на Доналд Тръмп. То се появи пред Белия дом. Играчката на име Дон е с прическа подобна на американския президент. Собственикът на пилето, жител на Калифорния, обясни, че го е направил, за да покаже, цитирам, колко лош и дестабилизиращ е лидерът на страната. В началото на годината подобна надуваема играчка призова Тръмп да оповести какви данъци е платил, а в момента президентът е в 17-дневен отпуск в Нью-Джерси. И към новините от световното по лека атлетика. Тази вечер Ивет Лалова ще бяга на 200 метра. Какви са шансовете й? Емил вече е при нас. Ще бъде много-много трудно, но разбира се, че шанс има за да се класира за финала. Въпреки, че това е 6-то световно първенство за Ивет, тя показа през последните две години, че може да се пребори за класиране сред най-добрите 8 атлетки на 200 метра в света. Сега само можем да стискаме палци. Любопитна ситуация имаше вчера на първенството в Лондон, след като представителят на Ботсвана Айзак Маклала бяга сам. Първоначално той беше отстранен от състезанието, тъй като заради вирус бе поставен под карантина от британските власти. Сега все пак след скандала, който се разрази покрай този случай, организаторите го допуснаха да бяга сам, за да се класира за снощните полуфинали. Направи го, виждаме по какъв начин, преодоля ги и тази вечер ще бяга сред атлетите, които ще спорят на 200 метра за титлът. В колко часа е бягането на Ивет? На Ивет бягането е тази вечер в 23.05. Българско време. Българско време. Стискаме палци. Да, стискаме палци. Приятна вечер. До 22. Лека вечер. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.